Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие гледате България в 60 минути. Започна учебната година. Шофьори, внимавайте за деца на пътя. Ние сме тези, които трябва да ги пазим. Убий скоростта, спаси дете, както казва емблематичната кампания на Радио FM+. Утре колегите от радиото имат инициатива в Русе. 16 септември е обявен за ден без закинали на пътя, а дните до края на седмицата са обявени като дни за безопасност на пътя. Днес има и именици. Людмил, Людмила, да са честити. А вие готови ли сте за днешните 60 минути от България? Защото ние да. И докато гледате на картата до къде точно ще ви водим днес, аз ще ви загадна какво ще правим. Ще видим как се прави мета. Ще проверим останали ли са спасители на морето. Ще влезем в пожарна. Всичко до тук изглежда много секси. От женска гледна точка, разбира се. Ще видим още как са живяли българските аристократи преди век. Ще тръгнем и по следите на граф Дракула. Нали пък нямат нещо общо? Все са благородници. Нашите репортери, виждате ги, вече са готови. Варна, Русе, Благоевград, Пловдив. Здравейте! Дайте реакция, не стойте като гвардейци пред президентството! Здравейте! Шегувам се с тях. Сега сериозно. Единайсетокласник от математическата гимназия в Русе с положителна проба за COVID-19. Момчето е добре и се лекува вкъщи. Включваме на живо Роман Сушков. Здравей, Романе. За съжаление, се сбъдват някои от най-мрачните прогнози за COVID-19 и началото на учебната година. Накратко историята. 16-годишен ученик вчера е бил в клас, заедно с класа си за първия учебен ден. Малко по-късно се е почувствал зле, отишъл е на лекар и там се установява положителна проба за COVID-19. Очаквахме директорката Галина Бобева на математическата гимназия, откъдето е случаят. За съжаление, тя не успя да й дойде. Затваря се телефона. Вероятно, по спешност е била извикана някъде. Целият клас е под карантина и в следващите 14 дни децата ще бъдат обучавани дистанционно. Ние обаче успяхме буквално преди минути да разговаряме с директора на регионалната здравна инспекция в Русе, доктор Маргарита Николова, която каза, че ученикът Емил имал доста контакти с най-различни хора и в момента се установява точно какви са били те. Момчето е в добро състояние, той е вкъщи и заедно с родителите си е под карантина. Другото важно нещо, което каза доктор Николова, е, че учениците от класа ще бъдат изследвани безплатно за COVID-19, само ако някой от тях прояви, разбира се, симптоми на заболяване. Тук в математическата гимназия хората полагат абсолютно всички усилия да дезинфекцират всички помещения и да спазват всички изисквания. Учителката, която е била в клас, е била с предпазна маска. Тя не е под карантина. Това е още взето, което знаем до момента. Продължаваме да следим случая. Колегите от новините работят. Следете емисиите на Българската национална телевизия. Да, посветени у нас. Роман, благодаря ти много за това пряко включване. Детето е добре, това е важно. Даже проявил ли е някакви симптоми на болест, имам предвид. Симптоми на болест. Да, аз казах, той се е почувствал зле вчера, още преди обед. След обед е отишъл на лекар. Там са му направили изследване за COVID-19 и пробата се оказала положителна. Ситуацията за сега, разбира се, е спокойна в училището. Има и разтревожени родители, и ученици, но в никакъв случай не трябва да се им паника. Аз в вчерашното си пряко включване за първи учебен ден казах, че ние от тук нататък трябва да очакваме подобни предизвикателства и неща, които трябва да се случват в училище. Неща, които до сега не са се случвали, но аз твърдо вярвам, че ние ще се справим. Да, разбира се, Роман, те не са се случвали в училище, защото нямаше училище. Нека да си го кажем ясно. Важното е, че детето е в стабилно състояние. Важното е, че неговите съученици няма да изпускат материал, доколкото изобщо сега сериозно се учи в тези първи училищни дни. Нормално е директорката да няма. В такива случаи много се притесняват ръководствата на училищата, макар че няма защо, вината не е тяхна. Така че, наистина, както каза и колегата, важното е да сме спокойни.
А фармацевти от Благоевград сигнализираха, че по аптеките и складовете липсват противогрипни ваксини. Не се знае кога ще бъдат доставени, въпреки че вече има интерес от страна на хората да се имунизират. Следва подробен репортаж. На безплатна ваксина имат право само хората над 65 годишна възраст. Останалите ще трябва да си я закупят на цена около 20 лева, когато е налична в аптеките. Миналата година доктор Виктория Каракостова не е получила нито една безплатна ваксина. Сега обаче е успяла да договори около 50 броя. Това се равнява някъде на 7% от броя на моите пациенти над 65 годишна възраст. И 100 не ме устройват. Това е за една седма част от пациентите. Освен това много от тях са с хронични заболявания. Според личните лекари най-подходящото време за поставяне на ваксината е началото на есента, за да може тя да подейства и да обхване по-дълъг период. 20 дни са нужни, за да се изработи имунитета и след това продължителността на действието на ваксината е не повече от 6 месеца. А имаме пролетни грипове, които е добре да бъдат хванати с тази ваксина. Добре. Така че ако я направим 15 октомври до 15 април, до края на април ще имаме имунитет срещу грипа. Според фармацевтите, фирмите, които доставят ваксините, нямат информация колко броя ще са необходими за възрастните хора на 65 години и за останалите, които ще искат да се снабдят от аптеките. Тъй като тези ваксини се произвеждат на определени квоти за страните, някой е трябвало да каже, примерно България, трябва теди колко си. Вероятно този човек не си е свършил работата и затова няма в страната. Част от благоевградчани са готови да си поставят ваксината, за да избегнат грипните заболявания през зимата. Има и такива обаче, които се съмняват в ефективността й. Никога не бих си поставил. По принцип съм предубедена към тези ваксини. Противогрипните изобщо. Сега просто се притеснявам заради коронавируса, понеже и грип, и едното и другото. Евентуално. Заради това поне от едното да се предпазя. Личните лекари очакват първите безплатни противогрипни ваксини за хората над 65 години да пристигнат след месец при тях. Време е да помислим наистина за противогрипни ваксини, но и летния сезон продължава. И така ще бъде до края на септември. До тогава ще има спасителни постове по българското Черноморие, макар с намален състав. Как протече този по-особен сезон и какво да очакват туристите, които са избрали Септемврийското море, Нивелина Нягово се включва на живо сега. Откъде? От плажа, разбира се, Нивелина! Здравей! Здравей, Мариана. Тук времето е прекрасно, морето е малко бурно, но уверявам те да работиш на плажа е също толкова неприятно, колкото и ти да си в София в студиото и да гледаш морето през телевизионния екран. Но, като изключим тези малки неудобства, мога да ви покажа, че все още на плажа има хора. Както казах, вятъра е бурен, флага е червен, те не могат да влизат във водата, но въпреки всичко се наслаждават на есенното море. Температурата е около 27 градуса, а водата е около 25 градуса. И така, спасители ще има до края на септември. Те така или иначе и през активния летен сезон бяха по-малко, бяха разредени и това беше заради пандемията от COVID-19 обявена тук, не само тук и в целия свят, разбира се, но сега, до края на септември, те ще бъдат в намален състав. Ако в хотелите нямаше хора и туристи, то по плажовете имаше много хора. Така че казвам добър ден, добър ден на един спасител от 30 години, най-интензивно работите последните 10, Тодор Тодоров се казва. Да. Кажете ми как беше сезона за вас тази година? Сезона беше чудесен от към хора, от посещения, от към липса на удавяне най-вече в морето, тук на Варненския плаж и по буните. И така да продължава и следващия месец. Вие по-малко и тази година по един човек на пост и заради това, че имаше много хора, срещахте ли вие някакви трудности в работата? Определено да, срещат са трудности, защото това противоречи на всякакви международни разпоредби. Но се справихме и факта е, че до тук няма един удавен в морето. Това е прекрасно, че няма инциденти. Показва, че сме свършили работата. Така, сега, туристическия бранш се опитва да удължи сезона до края на октомври. Ако това се случи и има туристи, готови ли са спасителите да бъдат още един месец на плажа? Да, разбира се. Винаги сме готови. Дори по 10 месеца сме готови да работим. Сега времето да го позволява и да има хора. Сега в разгара е Септемврийското море. Какво можеш да ни кажеш за Септемврийското море, за какво да внимават хората?
Ами Септемврийското море има повече вятър, повече вълни, но това, когато са внимателни хората и спазват разпорежданията, мисля, че няма никакви проблеми да се къпят и да се наслаждават на това прекрасно слънце. Ти каза, че Септемврийското море е най-хубаво. Защо? Най-хубаво е, защото слънцето е най-меко, най-приятно, не се изгаря от него, за разлика дори от пролетното, ранното пролетно слънце. Добре, много... Водата е топла. И ще бъде още дълго време топла, така че да заповядат, който има желание. Така, каним ви заедно с спасителя Тодор Тодоров на Септемврийско море. Да, вятър е малко силен, както се личи по разрошената ми прическа, но си заслужава. Спокойно е, тихо е, топло и приятно. Благодаря ти, Нивелина, за това този прекрасен морски бриз, който почти усещаме в студиото. Надявам се и всички хора пред телевизорите си. Боса ли си, те попитах в началото. Я да видим... Разбира се, че съм боса. Колегата да наведе надолу камерата. Разбира се, че съм боса. На плажа се ходи боса. Все пак една идея по-приятно е да работиш на плажа, отколкото да си затворен в студиото. Прегръщам те и ти благодаря много за това лятно настроение. А макар, че не мога да се оплаквам, имам чуден екип. Имам и дама оператор, за което много се радвам, и страхотен екип в апаратната. Поздравяваме всичките. Сега време за реклама на Facebook страницата ни. България в 60 минути, се казва тя, точно като предаването. Колко изненадващо. Можете да последвате и да си пишете вътре разни неща, както и да си публикувате снимки. Шегата на страна, но очакваме вашите желания, коментари и публикации, за да ги отразим, разбира се. А сега към село Ягодово. Един местен пчелар успя да възстанови кошерите си с помощта на хора от цялата страна. Точно преди година, при унищожителен пожар, той изгуби близо 170 кошери и пчелните семейства в тях. Тогава случаят стана водеща тема по света и у нас. Днес вече има пчелин, има и пчели, а сигурно и мед. Репортерът ни Димитър Димитров ни води в Ягодово. Едно малко населено място в непосредствена близост до Пловдив. Спомням си 7 септември миналата година. Беше обикновено новинарско дежурство, което вървеше с отзвук от събитията около честването на Съединението на България. Към 4 след обед все още имах и планове за вечерта. Когато получихме сигнал, че огнеборци се опитват да спасят от пламъците пчелин и пчелите вътре в него заедно с кошерите. Когато пристигнахме тук на място, ми направи впечатление, че пожарникарите бяха оставили шлемовете си тук на оградата. Ужасените пчели се опитваха да намерят укритие в каските на пожарникарите и това създаваше опасност самите огнеборци да бъдат ужасно нажилени. Страховита история. Огънът беше дошъл от запалени сухи треви в непосредствена близост до последните къщи на селото. Беше пропълзял през мрежата и влязъл в стопанството на Димитър Рубинов. Всичко беше унищожено. 170 кошера бяха станали на пепел. Сега ситуацията е доста по-различна. Самия Митко Убинов изглежда по различен начин. Най-малкото има доста повече цвят по лицето. Митко, здравей! Здравей! Ами, първо искам да благодаря на пожарникарите, които въпреки късния сигнал дошли късно, направиха всичко възможно да спасат колкото може от кошерите, които имам, които аз сега използвах, за да възстановя стопанството си в сегашния вид, в който е. Кой ти помогна? Как успя да го възстановиш? Значи, помогнаха ми много хора от пчелари от цялата страна с различни брой кошери, някои с нови, някои с кошери с пчели, други абсолютно от цяла България. Ако почна да ги споменавам поименно, просто няма да стигне времето. Как се свързаха с теб? Ами, понеже БНТ и други медии написаха и публикуваха за моя проблем и много хора знаят, че бранша е труден и трудно върви и ми се обадиха и се започна едно събиране на транспорт, организация и събрахме половината кошери, които имам сега, които аз се размножих и стигнах до бройката, която бях преди пожара. Ако те помоля да ни покажеш сега стопанството, безопасно ли е да влезем? Ами не много, но може така да видим за какво става въпрос. Аз нещо обърках, май. Ето, под ръцете трябва да го сложиш. В стопанството на Димитър Рубинов в момента има 200 кошера. Голяма част от тях са били дарени от хора, които са разбрали за неговия проблем и са му помогнали в трудния момент. От Северна България, от близките, от Хисар, от тука. И даже намерих тук останени 2 или 3 чисто нови кошера с бележка
успех. Връщаш ли се в спомените си към този ужасяващ момент тогава? Ами не, аз повече в себеизграждане, отколкото в себеотрицанието. И затова се връщам повече в хората, които ми помогнаха, а не в самия момент. Плюс това сега взех мерки, няма суха трева, няма изцяло на гола пръста, за да нямам проблем с пожарите. Колко ме дадоха твоите пчели? Ами, повече от средното за годината. Доволен съм напълно. Силна година за теб? Силна година. Значи това е най-силна да имам сезон на брой коша, отколкото всеки друг преди, всеки 9 сезона преди това. С много желание и без страх. Много желание. Трябва да има много желание. Очевидно, аз не се отказах, така че не смятам да се откажа. И в много форуми и сайтове видях, дано да не се откаже, дано да се откаже. Ето, не се отказах. Благодарен човек ли си сега? Със сигурност съм по-смирен и по-благодарен от преди пожара. Със сигурност. Димитър Рубинов, един млад пчелар, който намери сили да възстанови стопанството си след унищожителен пожар. Накрая само да ви кажа и нещо важно за меда. Това е единственият хранителен продукт, който се усвоява на 100% от организма. Затова носи и здраве, и сила, и красота. Чудна история за Митко, който не се отказва и който предпочита да се концентрира върху хубави неща в живота си, върху цялата помощ и върху задружното семейство на пчеларите в България, отколкото да се оплаква и да се вайка за минали нещастия и проблеми. Сега оставаме при пчеларите, защото Давид Сукнаров ни води в една ферма за производство на мед край Бургас. От името се разбира какво друго да правим тук, освен да разберем как точно се приготвя мед. Намирам се в една от двете тук в региона ферми, музей за пчели, а до мен е стопанина ти, Младен Недев. Здравейте! Кажете ни накратко къде се намираме в момента? В момента се намираме в село Медово. Тук започна първата ми любов към пчелите. Какво виждаме тук? Има няколко нестандартни кошера. Така ще ви помоля да се придвижим към тях, докато си говорим. По-нестандартни казвам, тъй като са от стъкло. Знаем, че стандартните кошери са по-скоро дървени. Каква е целта обаче на тези от стъкло? Целта при нас е да покажем живота на пчелите, на хората, да могат директно да видят как живеят в кошерът. Това е един див рояк, в който пчелите сами са се изградили пчелните пити и наживо може да се види как живеят, как правят мед. Каква точно обаче е цялата схема с приготвянето на меда? Как се получава мед? Медът е дълъг процес, пчелите трябва да се подготвят още от зимата, сезонът трябва да е добър, да има добър медонос. След което, когато напълнят рамките с мед, вадиме ги, разпечатват се, извъртат се с една машина, наречена центрофуга, прецежда се и тогава получавате един абсолютно чист, натурален мед. От какво зависи това дали ще има много мед? Най-вече от стопанина и от природата. Добре, сега ние ще излезем навън. Не случайно сме екипирани по този начин, за да отворим и един кошер. Да, заведете ни към кошерите, от където да погледнем. Докато вървим, само ще ви помоля да ни разказвате всъщност за колко време трае цялата процедура с това пчелите да опрашат растенията, да се върнат в кошерите и да се произведе меда. Събирането на мед е дълъг, както ви казах, е дълъг процес. Пчелите се грижат най-вече за опрашването и размножаването на растенията. Събирането на мед, меда е тяхната храна за зимата. Сега ще ви отворя един кошер, да видите как живеят вътре, какво има реално в един такъв кошер. Да, кажете ни какво всъщност представлява кошер. Това е едно силно пчелно семейство. Това е корпусът, в който пчелите живеят. Корпусът, който махнахме, е корпусът, в който те събират мед. Тук това, което държите, какво е в момента и какво правите? Това е пушалка. Предаваме малко пушек, за да може да успокоим пчелите, за да не нахапят много.
Това е едно добре развито пчелно семейство. Както видяхте, цялото е покрито с пчели. Сега ще извадим една рамка. Ето така, това е рамка повдигач. На тази крайна рамка трябва да има предимно мед. Виждаме колко много пчели. Колко горе-долу са пчелите в един кошер? Пчелите в един кошер са между 20 и 50-60 хиляди пчели, в зависимост от сезона и силата на семейството. Ако сме в добър сезон, тези пчели и тази бройка, която споменахте, колко мед могат да произведат? При добра година от едно семейство може да се извади между 30-40 до 50 кг мед. Агресивни ли са пчелите понякога? Какви така насекоми са те? Пчелите са, не са чак толкова агресивни към хората. Агресивни са, когато някой иска да им открадне меда. В момента произвеждат ли мед? Както виждаме, вие обяснихте в предварителният разговор, че тези запушените дупчици от питата са именно тези, които вече са пълни с мед. Ще помоля оператора да покаже. Да, точно така. Това е една рамка с мед, да, която е за зимата. Това е зимната храна на пчелите. Добре, много ви благодаря. Видяхте част от тази дълга процедура, която няма как, разбира се, да се съберем само в минутките, които имаме, но е факт, че тук идват много туристи, особено през лятото, които наживо могат да видят част от цялата процедура с тези кошери, които стъклените показахме. Много, много благодарим за това приключение истинско на Давид Сокнаров. Точно публикувам снимка във Facebook страницата на България в 60 минути. Може да влезете и да видите, че току-що съм я публикувала. Тя с тримата ми оператори, които са в момента в студиото. България в 60 минути продължава. Ето какво ще ви покажем във времето до 6. Възстановява ли се речният туризъм? Среща с актьора Стефан Мавродиев. Урок по скално катерене. Преди дни, вероятно си спомняте, то беше незабравимо, нашият репортер Калчо Петков се качи на корабче по Дунава. Има ли желащи за такова изживяване? Плават ли круизни корабчета по Дунава след кризата заради COVID-19? И защо възстановява ли се речния туризъм? Роман Сушков по темата. Репортаж. Привет от палубата на круизния кораб Русе Престиж. Започвам с малко данни за любителите на точните цифри. Дължина 110 метра, ширина 11 метра и половина, 79 каюти, 160 места в ресторанта и 160 места в панорамния бар. А на въпроса как се отрази COVID-епидемията тази година на круизния туризъм по река Дунав, ще разговаряме с господин Росен Осенов, един от ръководителите на тази туристическа компания. Какво се случи тази година, господин Осенов? Ами, честно казано, никой не може да каже какво се случи, но единственото, което мога да твърдя със сигурност е, че сме изправени пред огромно предизвикателство да работим в условията на доста рестрикции, доста ограничения, които много лошо засегнаха нашия туристически бизнес. Като един пример мога да дам, че по план ние трябваше да обслужиме 233 кораба. Към този момент това е четвъртият кораб, който акостира в пристанището на нашия понтон. И като цяло бих твърдял, че не само ние, а и много компании, не само европейски, а и в световен мащаб, срещнаха много големи предизвикателства. Интересното е, че както повечето хора знаят, вашите клиенти са възрастни немски граждани. 83-ма ли са сега на този кораб, на който се намира? Според списъка са точно толкова, 83. Как те възприемат ситуацията? Забавляват ли се? Виждам, че на всички маси са сложени дезинфектанти, но обстановката е особена наистина. Обстановката наистина е много специфична, тъй като има ред изисквания към нас. Съответно, безопасността на туристите стои на първо място. Хигиена,
безопасност, дезинфекция във всеки един възможен ъгъл, така да се каже, във всеки един възможен момент. Нещата се третират на всеки час, общите части, закритите части. Това бих наистина твърдял, че все пак е предизвикателство. В закритите части хората трябва да са с маски, това са по коридорите, съответно в ресторанта, в бара, а на съндека, както виждате тук. Слънчевата палуба, да кажем. Точно така, слънчевата палуба. Туристите имат тази възможност да бъдат без маски и все пак да се наслаждават на гледката и, разбира се, и слънцето. Да, и ние сме без маски, защото сме на открито. Част от туристите заминаха за град Русе, но виждаме, че има туристи, които са предпочели да останат тук на палубата. За къде пътува сега този кораб? Той е на половината от трасето. Точно така. Пътуването започна от Пасао в Германия. Направиха Делта до Тулча, слезе кораба. Сега са по обратният път. Първо българско пристанище, Русе. Утре град Видин. Добре. Чисто в човешки план, спокойни ли са пасажирите, хората, които пътуват? Има ли капризи? Разбирате какво ви питам. Капризи винаги е имало, но като цяло установката е много спокойна. Особено като видят хората, че се полагат абсолютно всички необходими мерки за тяхната безопасност и най-вече хигиена. Последно изречение. До кога продължава сезона за вас, за круизните кораби? Тази година ще бъде по-кратък поради естеството, нали, на COVID-19, но по принцип сезона продължава до края на октомври, началото на ноември. Една изключителна възможност наистина да разгледате река Дунав и да си почините на подобен круизен кораб. Ако имате възможност, направете го. Ами не е лошо. Не е лошо наистина, Роман. Благодаря. Оставаме на брега на Дунав. Има легенда, според която Русе и Гюргево са били един общ град в миналото. А под реката бил прокопан тунел. По него влашкият войвода Влад Цепеш Дракула, самия той, е стигал до българските земи и се е сражавал. Каква е историческата истина? Провери Калчо Петков. От другата страна на река Дунав, румънският град Гюргево. Ние сме тук, за да ви покажем нещо изключително интересно. А именно символът на град Гюргево, тази часовникова кула. Какво е общото между тази часовникова кула, град Гюргево и град Русе? Тук сме с професор Ненов, директор на историческият музей в Русе. Здравейте, професор Ненов. Добър ден, здравейте. Каква е връзката? Казахте, че нещо много любопитно, че има тук кула, имало и в Русе. Всъщност има няколко различни послания. От една страна, часовниковите кули на Балканите се появяват във връзка с развитието на занаятите. Там, където е чершията, се издига кула и която всъщност отмерва работното и свободното време. Тя е като един своеобразен символ на модерността. По-късно тази кула специално се използва и за наблюдение на пожари, нещо като пожарникарска кула. Но всъщност това, за което се говори и връзката между Гюргево и Русе е изключително важна, са тунелите под Дунав. Знае се за много тунели от Митхат Пашово време, знае се за тунели от преди това и се смята, че един от тези тунели, които минават под реката, е използван от Влад Цепеш, за да мине оттам и да изненада османският гарнизон в Русчушката крепост, да го набие на кол, след като го превзема, разбира се, и така да спечели своето име Цепеш, да ги нацепи. Всъщност знаем за това и от един надпис, каменен надпис, който се съхранява в Русенския музей, който е на османски, османотурски и всъщност гласи как след тази битка крепостта е ремонтирана. Т.е. ние имаме истинско свидетелство на човека, който е управлявал Русчушката крепост по това време и показва резултатите от битката. Кулата в същото време, която виждаме тук, удивително съвпада като силует на русенската кула. Тя не съществува вече. През 1919 година изгаря и русенци никога не я възстановяват, защото нямат и нужда от нея. Но като поглежда човек старите снимки, виждаме как те изглеждат по еднакъв начин и по всяка вероятност са строени от едни и същи майстори. Още повече, че камъкът на тази кула е дошъл от Русе. Знае се със сигурност, не само по разкази, но и по документи за износ, как русчушкият, русинският камък,
камъкът, открасен от долината на Русенски лом, се изнася в международната търговия и не случайно се говори, че част от сградите в Букурещ са облицовани от русенски камък и са зидани от такива, а пък надгробните камъни в селата, ето тази кула също е построена с камък. От 6 май е празник и на Русе и на Гюргево. Можем ли да кажем, че някога са били общ град? Всъщност, двойките от градове по Дунав е една много стара такава практика от българското средновековие, която, разбира се, показва и връзката, единството между Русе и Гюргево в миналото, тъй като за да държиш тази част от Влашко, трябва да имаш предмостие, т.е. дали българите, дали след тях османците, когато владеят тези територии, те държат градовете от двете страни. Да, покровителят ни е общ и явно градът е един. А вътре има едни интересни картини. Какво представляват те? Вътре в кулата, всъщност в кафенето към кулата, има няколко много любопитни картини. Те са наивистични. Те буквализират част от преданията, от историческите документи и показват една битка от 1595 година. Това е битката на Михаил Витяз, Михаил Храбри, който воюва срещу султана. Това е изключително любопитен сюжет, защото в края на 16 век, когато войниците му минават Дунава, разрушават Русе, разрушават средновековния червен. Но важното е, че червен никога не възкръсва от пепелищата, защото той вече е много устаряла крепост. Той е крепост от ранното средновековие, лъкове, стрели, бойни топки, но дава шанс за развитието на Русе. Пристанищата са вече изключително важни. И накрая като финал, дели ни една река, един мост. Познаваме ли се двата народа? Мога да кажа, че в последното десетилетие изключително станахме близки, защото и туристите на Румъния познаха България, а и тези трансграничните общности все повече се познават. Не още, но надявам се в следващи години ние да станем по-близки. Аз имам тук приятели, например, имам и добри познати, мога да дойда да пия кафе с някого, познавам местните рибари, но да речем това съм аз и още, може би, десетина, стотина човека от Русе. Аз ви благодаря за това включване. Надявам се с нашето предаване да изградим един мост между България и Румъния. Ех, Калчо, Калчо. Благодаря ти за това връщане в историята и разкриване на загадки. Всеки има спомени, свързани с първите дни и седмици в училище. Днес ще върнем лентата назад, заедно с актьора Стефан Мавродиев, който е роден и е учил във Варна. Училището му днес е музей. Силвия Русенова ни среща с него. Намираме се пред една от емблематичните сгради във Варна, археологическия музей. Не винаги тук е било музей. Някога тук е била и девическата гимназия, по-късно става и смесено училище. Именно тук е учил актьорът Стефан Мавродиев, с когото ще ви срещнем сега. Здравейте, господин Мавродиев. От тук ли беше входа на училището? Да, това е от централния вход на нашата гимназия, четвърта гимназия. Ние бяхме тук две гимназии, четвърта и втора. На смене учихме. Искам само да добавя, че тази прекрасна сграда с този огромен прекрасен парк е специално е правена за учебно място. Обаче това е края на 19 век. Разбирате, как се е мислило мащабно, така е по-образованието в България. И това е централният вход. От тук ни посрещаха нагоре, по стълбите и напред науката и слънце. Да влизаме. Сега обърнете внимание на така нареченото антре, входно антре, може така да се изразим, на едно учебно заведение, едно училище в Нова България тогава, в края на 19 век. Това е планирано като вход на дворец. Вижте, погледнете само и горе какви лампиони. Те бяха на времето оригинални, сега си не заместили, но няма как. Стенописи, колонии, класицизъм, неокласицизъм, каквото си представяте. Прекрасна сграда, много красива и това създава самочувствие на хората, които живеят и учат тук и създава отношение към това, което се казва култура. Тук пред нас е вратата на учителската ни стая. Да не отворена сега. Но сега ще видим. Много сигурно. Не, нямаме късмет. И тук са ни учили на поведение.
Какво е това 5 o'clock? Световеден чай, английско понятие. Този учител, който има ме, който в Монпелие, не знам къде е учил, добре. И правиха демонстрация как се прави това. Масички, поднася се чая, учениците седат, те им казват как се стои, как се пие чая и как се танцува валс. Валс се танцува така. Ти слагаш ръката си, така, и тази ръка слагаш, обърнете внимание. Не е така, а така. Едва една докосвайки дамата и започваш танца. И това го правихме в тази огромна зала, като бална зала, и на това не учиха. А на изпроводяк Стефан Мавродиев пожела на днешните ученици да изграждат собствен характер и да не подражават на когото и да е било. Върнахме се в училищните спомени на един истински джентълмен и добър танцор, за което можем да съдим от това, което видяхме. А България в 60 минути продължава след минути. Останете с нас. Ето ни обратно в студиото на България в 60 минути. Сега в предаването ни е време за мъже. Така казва репортерът Николай Рейшинов, който вече гордо крачи и стария Пловдив, защото е решил да погаделичка егото си на изложбата «Мъжки времена» в регионалния етнографски музей. Тя показва живота на господата от края на 19-ти до първата половина на 20-ти век. Ники, здравей! Виждам, че успешно влизаш в ролята на градски буржуа и изискан кавалер. Абсолютно. Така е. Здравей, Мариана. Или поне полагам усилие да бъде така. Изложбата е изключително атрактивна и впечатляваща. Каня всеки наш зрител да дойде и да я посети в Етнографския музей в Пловдив до 6 октомври. Тя всъщност наистина гаделичка мъжкото его, защото проследява всички мъжки житейски етапи от живота. Ето още от раждането в количка. Аз тук буквално дондуркам бебето Асен. Разбира се, мъжка рожба, защото в онези времена, може би все още останало, хората масово си пожелават да е мъжко, да се роди здраво, за да може да помага на семейството, после да командва, да взима решения. Трябва да ти кажа, Мариана, че тук в изложбата откривам доста лични моменти. Буквално се препознавам тук с това сладко и очевидно слушкащо и добре папкащо детенце. А както казах в началото, изложбата проследява всичките развития на момчето. След първия учебен звънец, веднага след люлката, до неговите страсти, до възмъжаването и времето, в което трябва да се умие, да се избръсне, за да може да впечатли дамите. И още много-много чак до времето, в което може да седне на кръчмата. В кръчмата да прочете вестник, да си сипа едно питие. По онова време са можели само мъже, разбира се, да сядат на такива места. Сега обаче аз съм си поканил една изискана и стънчена дама, която зрителите на БНТ добре познават. Госпожа Грозделина Георгиева, уредник в музея в Пловдив. Здравейте! Здравейте! И това е тук съм, защото сме в нови времена. Иначе е немислимо моето присъствие тук и жените само са стигали до вратата, където да повикат мъжете си да излязат от кръчмата, ако твърде много са се увлякли и са поизхарчили семейния бюджет. Иначе изложбата наистина преследява всички етапи. Ако едно време се е считало, че възлов период е когато момчето трябва да коледува и след това е готово за женитба, както за жените е лазаруването, в този период, в който габровските ни колеги са направили изложбата, това е съвсем края на 19-ти и по-скоро до 40-те години на 20-ти век е тази изложба, обхваща този период и войникъка е този репер, в който се казва, че ако който не е минал казарма, още не е годен, не е възмъжал. Нека да кажем, че наистина всъщност тази изложба е гостуваща. Тя е до 6 октомври тук. Нейни автори са вашите колеги от Етнографския музей на открито етера в Габрово. За да не звучим съвсем патриархално, какво казват габровци по темата за мъжете? Габровци казват, че имат една стара приказка, че мъжът жена го прави и създава, но и жена мъж разваля. Така че, може би това е абсолютно приказката в основата на битието на всеки мъж, защото майката го дундурка до момента, в който ще го предаде на една друга жена, която не се знае на какво ще случи. И както мъжете казват, да продължи да го дундурка тя, нали?
Само че доколкото аз успях да се подготвя, това славно мъжко минало, гаделичкане на егото е някъде до 20-те, 30-те години на 20 век, до войните, до световните войни, когато мъжете спират да са галениците на съдбата. Не само спират, ми тогава в един момент се вижда, че жените се внедряват в типично мъжки професии. Адвокати, архитектура, технически работи, работи в пощи, издружения и така нататък. Мъжкият свят е разтворен, както се казва, и в него започват да се промъкват, не само да надничат жените. Така че не случайно изложбата включва този период до 40-те години. Оттам нататък феминизма идва. Хайде обаче сега да ме съпроводите до бурното мъжко развитие. След като е дондуркан, след като се е избръснал младежа, след като е завършил училище, след като е минал в кръчмата. И след като са го задумили. И след като са го задумили. А не може ли кариера преди да бъде задумен? Ами, рядко на по-заможните семейства, още след като са се изучили по чужбина, защото са ги пращали, както се знае, да се изучат, да се усъвършенстват. Оттам нататък него му се търси подходящата жена. Трябва да е добре обучена и изискванията към нея са вече по-големи. Колкото класата на мъжа е по-голяма, изискванията към жената. И след това вече той е човека, който, както се казва, в дом може да не се свърти, но къща трябва да храни. Благодаря ви. Ето Мариана да ти покажа как е изглеждала една адвокатска кантора. Но успял мъж, разбира се, българин, края на 19-ти и началото на 20-ти век, поне до първата половина. Ники, да те попитам, има ли нещо пикантно в тази изложба? О, много са пикантните моменти. Ще оставя обаче момента на изненада за нашите зрители, за да могат да дойдат тук в музея и да ги видят. Има чисто сантиментални, чисто личностни, изцяло мъжки моменти от миналото, които днешните момчета със сигурност не подозират, че са съществували, но нека да дойдат в музея до 6 октомври изложбата «Мъжки времена». Етнограф. А да свалим шапка за дамите накрая, разбира се. Благодаря, Ники, и аз да ти напомня, да ти върна жеста и да ти напомня онази приказка за главата на семейството и за врата. А ние, дами, да си припомним, че след като сме вратували... Шията, добре. Много изискано се изразява Ники Решинов, но съгласна съм. След като сме шиите, които движат главите, нека отново да се върнем към женската си сила, защото тя е всемогъща и да я използваме. Сега отиваме при пожарникарите в Благоевград. Всеки може да го направи, защото има седмица на отворените врати по повод празника им вчера. С повече от 10 специализирани коли, те имат готовност да гасят пожари дори и във високите части на Пирин и Рила и, за съжаление, много пъти са го правили. Ирина Николова ще ни покаже какво има в една пожарна. Здравей, Ирина, и честит празник на момчетата! Аз не мога да ви различа. Ето сега това, което каза Ники Решинов преди малко. Го доказваме, ти си истинска пожарникарка с мъжете. Здравей, Мариана, така е. Придобих някакви знания и аз през времето и минутите, които прекарах тук с пожарникарите от Благоевград. Това са една малка част от тях, разбира се, тъй като на смяна са само тук. Смените са в момента два противопожарни екипа и един спасителен, а това е кошът на един от най-модерните и новите автомобили, с които разполага пожарната в Благоевград. Както виждаш, и аз съм напълно екипирана, имам каска, имам си специална риза, която носят пожарникарите, когато гасят пожарите. Здравейте, при нас е Валентин Павлов. Разкажете ни малко повече за този автомобил. В какви случаи го използвате? Това е автомеханична стълба Ивеко Магирус. Дължина на стрелата 30 метра. Има кош, същия се използва за спасяване, както и за пожарогасителни действия. Може да спасява човек от височина, като самата стрела е 30 метра, има и допълнително коляно 2 метра. Колко души е необходимо да имат, да има, за да работят и с коша, и оттам да се ръководи? Може ли един или двама? Автомеханичната стълба може да се управлява от съответния водач, може и от самия кош, от съответния пожарникар или спасител. Колко килограма може да издържи коша? В коша максималното натоварване е 300 килограма. В предварителния разговор казахте, че има и вероятност за поставяне на
кушетка за спасяване? Значи на самия кош има място, на което може да се поставя носилка за спасяване от височина. Също така може да се поставя и стройник за гасене на пожарна височина. Самата височина позволява, в зависимост от достъпа на сградата, до около 7-8 етаж. Това е един от най-модерните автомобили, с които разполагате. Това е всъщност противопожарен автомобил. Колко тона вода вътре се побира? Това в момента пълен ли е? Това е пожарен автомобил. Пожарните автомобили са винаги пълни с гасителни вещества. 3 тона вода, 500 литра пенол за гасене на лезете и гете за създаване на пяна. Къде се използва този автомобил? В смисъл, в града ли го ползвате в пригасенето на какви пожари най-вече? Той е основно предназначен за гасене на горски пожари, но се използва за всякакъв вид пожари, битови, горски, сухи треви и храсти. Това са шланговете, нали? Така може да извадим един? Да. И да може ли да помогнеш, да ни покажеш как точно се вади? Колко шланга има, колко метра стигат като се разпъне? Шланг стандарта е около 20 метра, в зависимост от това колко е отдалечеността на пожара и до каква близо сме да се доближим, могат с един, с два, с три, съответно необходимите ни за създаването на шланговата линия и за извършване на пожарогасителни действия. За колко време е норматива, в който екипите трябва да тръгнат при получаването на един сигнал? При получаването на сигнал до една минута екипите трябва да са излезнали от гаражните клетки и да са тръгнали към место происшествието. Вие имате и автомобили, които не са само за гасене на пожари, а са всъщност и за инциденти, нали така? Да, има и аварийно-спасителен автомобил, който се използва от сектор СОТ, който също е в сградата на районната служба. Той се използва предимно за ПТП-та, има автомобили за химическа защита, които в зависимост от сигнала се реагират. А тук за какво е на този автомобил? Казахте, че е за бързо действие. Какво се случва? Това е уредба за бързо действие. Тя е за бърза намеса. Създава високо налягане и за гасене на малък пожар, за по-бързо погасяване. Тъй като времето ни притиска, само ще помоля моят оператор тук да ви покажем отвътре как изглежда автомобила и с какво още е оборудван, защото ето тук, сега са началника на смяната, ще ви покажем апаратите, които са всъщност, всички автомобили са оборудвани с такива апарати. За какво са те? Апаратите, това са въздушно-дихателни апарати. С тях се влиза в негодна за дишане среда. Сега ще ви демонстрирам как се слага това нещо. Колко вътре кислород има и за колко време може да стигне? Има 6 литра, той се пълни до 300 атмосфери. Това означава 1800 литра въздух и вече зависи от това колко колегите кой как диша, стига за около 30-35 минути в работа в негодна за дишане среда. Има ли сигнализация, ако тръгне да свършва кислорода? Да, има. Сега ще ви покажа и сигнализацията. Първо, преди да се влезе, се проверява налягането, колко има. А това е всъщност маската, която слага? Това е, да. Това е маската, която се свързва по принцип тук. От тук идва въздуха. И пуска вече, маската се слага на главата и пуска въздуха. Той е... Благодаря много. А само да, Мариана, само да ви кажа, че ето тези гради не случайно са тук вътре в автомобила. Това е защото той е високо проходим и при инцидент в планината, всъщност това предпазва кабината от смачкване и нараняване на пожарникарите тук. Надявам се да е било изключително интересно за нашите зрители, защото за мен беше и полезно. Беше повече от изключително интересно, Ирина. Наистина сърдечно ти благодаря, защото да си призная, въпреки дългогодишния ми опит в журналистиката, не бях надничала в кола за гасене на пожари. Но това е нашето македонско девойче, Ирина. Строи цялата пожарна и я увърша за нула време. Така че ти благодаря и от името на зрителите. И сега продължаваме с екстремен туризъм. От август тази година вече има клуб по екстремен туризъм към 100 годишното Варненско туристическо дружество Родни Балкани. Какво ще рече това и защо ви го казвам? Хората от този клуб ще могат да посещават красиви, но трудно достъпни местности. Скали, скални каньони, пещери и други такива. Всичко това се организира от квалифицирани инструктори и спасители с дългогодишен опит. Силвия Русинова отново на един репортаж. Тя се срещна с тях. Силвия, здравей! И ти си екипира. Здравейте. На пълно бойно снаряжение. Ние също се намираме в
Здравей, здравей, Мариана, здравейте на всички. Ето, представям ви моето пълно бойно снаряжение. Аз съм опасана с въжета, ленти и какво ли още не. Включително имам и каска, показвам от всякъде, като един модел. Така, ние също се намираме в пожарната, в двора на пожарната в Варна. Именно тук се правят тренировките на хората, на които им предстои екстремно преживяване, екстремни походи. Именно тук инструкторите от този нов клуб по екстремен туризъм правят тренировките. Инструкторите наистина са професионалисти. Само забележете, инструктор, спасител в пропасти, това е Добри Добрев. Има и преподавател в Академията на МВР, това е Красимир Маринов. Вече наш екип беше на първия поход, който беше организиран след създаването на клуба. Къде беше мястото? Това сега ще ни каже Добри Добрев. Здравей! Откриването на нашата дейност беше в района на село Тюленово, там където е живописната арка. И с няколко пещери монтирахме тролеи. Това е хоризонтално алпийско въже, по което се придвижват спасителите с ролка. Но това беше само една импровизирана тренировка, за да започне дейността. След това съставихме програма и приблизително през 2-3 седмици имаме непрекъснати еднодневни прояви в различни региони. Добре, тези маршрути, които избирате към този момент, лесни ли са, трудни ли са? Ще може ли да се справи почти всеки с тях? Да, тези маршрути са едни от най-леките, но към тях са надградени алпийски елементи. Там, където имаме опасни пътеки в пресечена местност, поставяме на туристите каски, обуваме ги ето с такива алпийски седалки, поставяме алпийско въже, всичко е евростандарт и с останалата група от спасители, лицензирани наши колеги, водим различни групи. Според големината на групата, на всеки 5 човека трябва да има по един инструктор. Можем ли да говорим за екстремен туризъм в България? Разбира се, много колеги, особено в планинските райони, в Родопите, в Старопланински, в Пирински райони, се опитват да извършват такава дейност, но в Северозападна България е по-непозната, първо, защото терена е по-нисък, второ, няма развити толкова клубове с екипировка и инструктори, които да са работили по тези програми. Нека сега да изпробваме и аз да се покатеря тук, да участвам в една ваша тренировка. Бърза, много бърза. Нека да ми помогнете, да държите телефона. Много голямо ли е обучението за хората? Изкачване по въже. Ето така, добре. Така, доближаваш се. Така. Така. Нека да сложи кръчко. Да, бавничко сядаш, спокойно, бавно сядаш. Отпускаш се надолу, да. Отпусни седни. Така. Да. Силвия Руси, навържи, дами и господа, не, прави първите си стъпки в скалното катерене, все още на такъв терен тренировачен. Повдигаме кръче и ръчичка едновременно. Не, тази ръка е тук на синото. Повдигаме. Не, това повдигаме. Да, сега се изправя. Ето, не е толкова лесно, между другото. Така, седни долу. Така, изправяме се с две ръчички тук. Изправи се нагоре. Не е толкова лесно, обаче Силвия е спортна натура. Тя тренира... С кръче. С две ръчички. Бойни изкуства и е здраво. Не е толкова лесно. Така, седни си, спокойничко. Просто трябва да улуча каква е тънкостта, нека да кажа. Да улучим, синхрона какъв е. Но пък защо и да не се справите? Наистина това е ни подлага на едни нови преживявания, крайна сметка. Силвия, много ти благодаря. Оцеля микрофона, твоето оръдие на труда. Така че поздравления. Силвия няма да се откаже. Знам колко упорита, така че ще продължи докато не успее да се катери. Първо идете да се катерите на стена. Там е по-лесно и след това. Такива бяха днешните 60 минути из България. До утре!